Здравейте пак. Пред вас е Красимир. Много от другите лектори тук са също така често лектори. Водят лекции по презентации, по някои курсове, пишат блогове, както и той. Но освен това, той пише книги. Така че е просто едно ниво по-нагоре. Достигнал е до нирваната за софтуерния разработчик. И сега този човек ще трябва, за съжаление, да чуем него вместо 3-годишната Калия, която очевидно може да се прави много по-добре с това. Да, най-вероятно. Здравейте от мен, казвам се Красимир. Работя като фронтенд девелопер за едни пичове от Англия. И понеже работя ремоут, трябва да седя вкъщи. Защото това правя, аз работя откъщи. И дъщеря ми половината от деня всъщност прекарвам с нея. Тоест тя е, половината от деня е около мен. Тя се казва Калия. Това е Калия. Първо искам да кажа, че всъщност тя не е по-добър програмист от мен. Това е, мисля, ясно. Използвах това заглавие, за да ме накарам да дойдете тук. Мисля, че съм успял. Да. Това е една от любимите играчки на Калия. Тя е музикална играчка. Тези от вас, които са родители, знаят, че подарък музикална играчка всъщност не е много приятно за самите родители на конкретното дете. Защото музикалната играчка означава слушане на една и съща мелодия по около 10 000 пъти на ден. Запомнянето на тази мелодията и повтарянето ѝ в някакви много странни ситуации. Обаче аз от известно време насам започнах да я гледам тази играчка, освен да я гледам да я чувам доста често. И да ви обясня всъщност как работи. Нали? Няма да обясня всичките функционалности, но тя има основно две неща, с които дъщеря ми обича да си играе. Това А е копче, което като го натиснем, завърта диска Б. На диска Б има различни картинки, като всяка картинка, примерно има кученце, овца, маймунка, не помня още какво. Всеки път, когато диска спере се върти, следва песничка. Да, мишка, примерно. Та, когато спре на конкретна картинка, се чува някаква песничка за съответната картинка. Не ме карай да почна да го пея сега в момента. Разучавах един фреймворк. Гледах фреймворка, гледах играчката до мене, слушах я, гледах фреймворка, гледам играчката, фреймворк, играчката, фреймворк, играчка. И знаеш, започнах да намирам някакви много големи прилики между тази играчка и този фреймворк. Което беше малко странно. Първо, нека кажем, че това каква песен звучи в момента на тази играчка е всъщност стейта на тази играчка. Тая играчка има стейт, както в този фреймворк, примерно има някакъв стейт. Дисчето е нещо, което показва стейт. Значи мога да кажем, че това е аксесор. Бутончето е някакъв мутатор. Тоест това е нещо, което променяме стейта. Тоест тук имаме някакъв тип encapsulation. Почнах да си мисля още за тази играчка и започнах да забелязвам, че всъщност дъщеря ми, освен да натиска това копче постоянно, започнах с пръст да движи самия диск. Тогава съзнах, че всъщност това копче е един вид някаква абстракция над този диск. Защото и диска и копче правят едно и също нещо, само че копчето предлага някакъв друг интерфейс. Тоест имаме абстракшън. От друга страна, понеже тези две неща извършват едно и също нещо, може да кажем, че копчето наследява някакви функционалности от диска. И от време на време дъщеря ми си играе с тази играчка, ползвайки я за чанта, защото горе има една дръжка. Тоест имаме и полиморфизъм. И аз, мисляйки си тези неща, си казвам, добре, тези четири неща са ми страшно познати. И с това всъщност са основите на обектното ориентирано програмиране. Аз си мисля, добре, окей, тази яка метафора. Почнах аз да разглеждам другите играчки, почнах да гледам дъщеря ми как... Това, че се работя от къща, е всъщност голям плюс, защото аз виждам тя как расте. И
как възприема света, как прави най-различни неща. Та, установих, че има доста прилики между програмирането и родителството. Е, примерно, и при двете няма общо съгласие за това как да се прави това. Нали, всеки родител има различно виждане за това как трябва да гледа детето си. Примерно. При програмирането е също до известна степен е така. Нали, обикновено, когато правим нещо, има 10 мнения за това как трябва да подходим към проблема. Никой не прави това, което искаш. Децата, особено когато са малки, може да ги накараш нещо. Те съответно искат да го направят. Понякога става така и с софтуера. Винаги има някакви бъгове, се нещо са чупи. При децата също има някакви бъгове. И при тях някои неща не бачкат. И при двете неща, четенето на много книги не винаги води до някакви, кой знае, какви резултати. Особено при родителството, колкото и книги да прочетете, докато нямате някое дете, всъщност няма да станете добър родител. И с програмирането е така. В крайна сметка, колкото и книги да прочетете за програмиране, да, те помага най-вероятно, обаче докато не го опитате на практика, няма как да стане. Въпреки големия стрес, който носи всичко това, накрая се пак си го обичате. Ако сте прекарали, да кажем, години наред работени по някакво приложение, то може да е legacy, може да е кода му да е супер зле, с много бъгове, обаче то си е вашето. Вие си го обичате там. И даже аз съм от случай така, когато напусна някаква компания, ми е било мъчно за този гадния проект. Нали? Съм си казал, аз си колко яко беше си ровя там, да си фиксваме на нещо по 20 пъти. И така ми е липсвало, даже някакви гадни неща са ми липсвали, което е така доста странно. Виждам аз, че има някакви общи прилики между програмирането и между това съм родител. И се чуя дали няма аз да мога всъщност да науча нещо от дъщеря ми, което да мога да го ползвам в програмирането. Освен да си измислям такива метафорки. Нали? И започвам да виждам някои неща, които особено малките деца правят, а ние възрастните не. И които аз мога да ползвам в моята работа. И по-конкретно, някакви ситуации, това напоследък започна да го правя, като изникне някакъв въпрос в моята работа, да си мисля как примерно дъщеря би реагира в тази ситуация. Много често си казваме следното нещо. Това не го знам, не знам как работи, няма да го питам, да го пипам, защото майстъра не го счупя. И това особено често се случва, когато имаме някакъв стар проект, ние сме нови там, съответно много ни е страх да пипаме. Как се справят децата в тези ситуации? Ами, децата много рядко всъщност мислят за последствията. Те в повече случаи просто се хвърлят нещо. Те се хвърлят в конкретно действие, не мислят много за това какви ще са последствията. Аз намирам аналогията в този случай с рефакторирането. Тоест, аз пък супер много даже започвам да се кефя напоследък. Ако ви е нещо старо, което не бачка отдавна, нали, просто да седна, трябва да го изтрия цялото и да почна да прави рефакториране. Защото при децата е много лесно, ако искат нещо да направят, просто се хвърлят и го правят, без да се замислят много за последствията. Друг въпрос е понякога, когато трябва да измислим как, да кажем, ако има някакво приложение, как да структурираме нещата. И си казваме, абе, пичове, имам тук една много добра идея, що да направим един клас, който да се казва, примерно, Abstract Singleton Proxy Factory Bean. Като това е действителен клас в един Java проект, в който аз бях видял. Тоест, понякога ние хората имаме така възрастните програмисти, имаме способността да правим някакви изключително сложни неща. А за децата всичко е толкова просто. Един от основните принципи в програмирането, което аз много обичам, е точно KISS, се казва, Keep it simple. Много обичам да правя нещата по-прости. Дъщеря ми, например, за нея наистина всичко като не е само за дъщеря ми, за повече деца всичко е много по-просто. Тя се сети вкъщи, след обяд спи все още. Аз след обяд и аз от време на време съм изморен. И един път ти казвам, оф, много ми се спи. Много бих искал сега, тъй като тебе да си легна за 2-3 часа, да си спъя така, после да си стана. И тя ми, спи бе, тати, спи. И аз, ами добре, имам работа. Кой ще ми свърши тази работа? Ми ще свършиш после? Нали, ми, ето,
То е ясно. И аз го правя. Лягам, наспивам се, след това съм много по-продуктивен и си свършам работа много по-бързо. Всичко е много по-просто при децата. Ако не правим нещата по-прости, кода, който пишем, например, ще бъде по-лесно тестваем. Ще бъде по-лесно за поддържане, всички ще го разбират много по-лесно. Ще е много по-приятно да се работи, да кажем, в този кодбейс. Не винаги правим интересни неща. То е ясно, че не може сега да бачкаме пилно с последния фреймворк там, който е излязъл. Понякога трябва да се занимаваме с някакви технологии, които не ни харесват, с някакви проекти, които ни харесват, да правим фичери, които ни харесват. Как децата се справят с неща, които не им харесват? Ако имате деца, най-вероятно знаете, че един от начините да накараш някое дете да направи нещо е всъщност да пречупиш тази задачка през някаква игра. И това при децата работи изключително добре. И аз се чуя, защо ние възрастни не го правим по-често. Да, по някой път тези игри са доста болезнени. Всъщност, някои уроци се научават така по труден начин. Обаче, смятам, че пък с игра нещата стават много по-лесни. Аз, примерно, предполагам повече ползвате GitHub. Този екран ви е най-вероятно много познат. Много ми харесва, когато... Не ми харесва толкова много, обаче много се забавлявам, когато ми фейлнат тестовете. Защото това е някакъв изключително голям стимул да накарам и това червеното и тук така да стане като и това зелено отдолу. И това наистина ме стимулира примерно да отделя повече време или да се фокусирам по-добре върху самите тестове. Ползваме една система, която предполагам повечето от вас ползват подобни. Има такива burn-down чартове, които показват прогреса на вашия екип така в този спринт. За нас, като с хората, с които работя, всъщност е много голям стимул да накараме тази червена линия да причина тази сивата линия. Не знам дали се вижда. Просто това ни кара да кажем, в края на седмицата забелязахме, че сме доста по-продуктивни, отколкото в началото на седмицата. Защото забелязваме, че то има време, нали? Тая графика ни е доста празничка, няма нищо. Обаче, когато виж, така им става, че четвъртък, петък и виждаш, че всъщност отиваш нагоре, нали, а не надолу, на където трябва, така се амбицираме повече да свършим повече работа. Децата задават страшно много въпроси. Това от една страна е доста изнервящо. Аз имам едно много добро оръжие срещу въпросите. Обичам да вкарвам Каля в някакъв луп. Примерно тя ме пита къде живее баба, аз си казвам живее до магазина, тя пита къде е до магазина, аз казвам до баба ти. И тя започва, чакай, а къде е магазина, аз казвам до баба ти, а баба къде е, до магазина. Добре. И се отказва. Работи винаги, нали? Не винаги можеш да го докараш до луп, нали? Защото някой път е доста странно. Обикновено като и отговоря, защото да питаш, нали? И тя, какво да питам? Аз забърей просто. Се отказвам. Повечето, че тя печели. Работил съм с хора, с които това да задават въпроси, може би е част от това, че имат голямо его. Не знам. Но забелязал съм, че не всички го правят, което е доста жалко. Примерно в момента в тази компания, в която работя, много често CTO-то на компанията, да кажем, пита мен за някакви неща. Чисто някакви фронтенд неща, примерно. Не защото той не може да ги намери отговорите в Google, примерно. Защото му е много по-лесно и по-бързо най-вероятно да ме пита мен. Аз постъпвам по същия начин. Ако имам някакъв проблем, по-скоро питам колегите си. Някой спомена peer programming. За мен това е, за човек, който работи ремоут, е страшно важно. Ако работите ремоут, опитайте се да правите peer programming с някой ваш колега. Особено ако той пък е по-квалифициран от вас. Това е страшно ценно. Аз мога да кажа, че съм дигнал нивото поне един път, само заради peer programming. Просто виж как мисли другия човек. Мултитаскинга е лошо нещо. Ние възрастните го умеем. Можем да правим много неща едновременно. Обаче дъщеря, примерно, като е сложиш на гърненцето, да кажем, да вършиш там работата, която трябва да свърши, ми то детето се напъва там, опитва се нещо да изкара, а ти седиш отгоре му и почваш да му обясняваш някакви неща за утре, къде ще ходим, какво ще говорим,
И след малко се знае, че тя абсолютно нищо не е чула. Нали? И в тези ситуации аз се замислям, че ако аз можех и така да изключвам докато работя, нали? Защото всички знаем, че като работиш на, като програмист, имаш имейли, меседжи някакви, митинги, постоянно сменяш контекста, е много разпиляно е всичко. Даже наскоро установих, че ставайки сутрин рано от 6 до 7, даже сега си говориш тук с императел, че този един час сутринта всъщност ми е хиперпродуктивен. Аз тогава свършвам работа колкото за 3 часа сигурно след обяд. И това е основното, защото първо, нали, това, че съм станал рано е единия фактор, а другия фактор е наистина, че просто никой не ме занимава с нищо. Аз мога да се фокусирам само върху едно нещо. При децата, те не могат да правят много неща едновременно. Не може да гледа телевизия едновременно да еде, примерно. Няма да стане, нали? И ако се научим да изключваме по-често, всъщност може би се направим живота по-лесен. Soft skills. Много модерна дума. Забелязвам, че HR-ите много често използват. Ти, какви са ти твоите soft skills, като питат някой, нали? Много обичам така. Наскоро имахме едно интервю за работа едно момче. Той човек знаеше повече от всички нас да събрани заедно, сигурно. Не му задавам някакъв въпрос, той тотално назабива. В смисъл, с хипер много знания, беше много добър програмист. Обаче пълен темерут, нали? Ти се опитваш да някаква шегичка, нещо да му пуснеш, нали? Той или няма да отговори, или само с една дума. И в крайна сметка, общо колегите решихме, че той няма да се впише в нашата компания. Децата по някой път имат доста добри soft skills. Ето няколко от тях. Примерно, те са много. При тях комуникацията е страшно лесна. Ако имате дете и ходите по детски площадки, може да знае да. Да? Не. Окей, батерията. Това ще пробвам да го извадя и включвам, не знам. Окей. Той по принцип имам батерийка доста. Той не знам, ще стигне обаче. Казва, че проектор не е светил, може. Та, нищо да е, аз ще продължа. Така или иначе на този слайд не е толкова интересно. Ако водите детето си на детски площадки, може би знаете колко бързо то се спретелява с другите деца. Просто за отрицателно време само го пускате детето и гледате как само отива някъде и се създават 10 други приятелчета и почват си играят заедно. В програмирането знаем, че програмистите по някакъв път са доста асоциални хора. Нали, това малко трудно става. И аз примерно имам племенник, поделно племенника и дъщеря ми ги гледаме много лесно. Обаче, когато се съберат двамата заедно, просто става много, много трудно. Първо, правят по-яки бели, по-големи бели, по-добри ги измислят. Единия стъпва на колена, другия се качва върху него. Намират начин да правят някакви много по-интересни неща и да постигат много повече. То е ясно, че и в програмирането така, ако имаме някакъв як екип, може да постигнем повече неща. И децата много добре се адаптират във всяка ситуация. Може да дадете някаква различна играчка или да го зададете в някакъв кът, примерно детски, в който то не е било преди, обаче е способно винага да почне да си играе, нали? Ако хората бяха толкова адаптивни към всички, към екипа, в който почват да работят, примерно, всичко ще бъде много по-яко. И сега, има много неща, които може да научим децата, когато са малки.
аз се чуех дали тия неща, то е ясно, че след време те ще ги загубят, нали? Защото те ще се превърнат в възрастни всъщност и няма да ги могат. Обаче си мислех, добре, дали всъщност, примерно, моята дъщеря би била по-добър програмист от мен, когато порасне. И започнах да забелязвам, че играчките, които има тя, са доста по-различни от моите играчки. Примерно света, в който тя живее, тя е заобиколена от технология, заобиколена от неща, които са програмируеми. Докато аз всъщност съм расъл в съвсем друго време. Аз също съм имал музикална играчка, обаче моята музикална играчка изглежда по доста по-различен начин. Тя въобще не функционира по същия начин. Мен даже ме е трябва молив, за да пусна по-бързо трака от албума, в който слушам. В днешно време на децата им трябва просто някакво движение, тапване или драгване или нещо подобно. Нали, нещата са доста по-различни. Нека да видим как протекоха последните 15 години от моята кариера, така да го кажа. Първият компютър получавам през далечната 1998 година. Като опита ми с компютрите преди това беше само игране на някакви игри, ходене по някакви зали. Но имайки компютъра за една година, аз започнах да се чудя дали сега няма да мога да правя някакви по-интересни неща с него. Намерих някакъв PDF. Отделих доста време, може би месец и нещо да го чета този PDF. Беше ми много трудно да си спомня, защото беше на английски. Аз тогава ми беше много слаб английски. Докато един съученик не ма светна, че това, което чета, е всъщност за Java. И аз исках да правя някакви неща за web и това, което съм чел, е всъщност за някакви Java аплети. А пък аз исках да уча JavaScript, нали? И той ми каза, човече, това е Java, нали? Има разлика, малко. Това беше моето начало така с програмирането. Минаха няколко години там в гимназията. Почнах да се позаинтересувам така повече от, да кажем, HTML, JavaScript. Тогава Flash беше много популярен. Почнах да разцъквам Photoshop. Станах студент. В университета започнах да уча някакви по-така сериозни неща, някакви основи там на всичките технологии, които бяха популярни тогава. И намерих първата си работа. Започнах като графичен дизайнер в една агенция и освен графичен дизайн там на печатните материали, трябваше да се занимавам и с уеб нещата на фирмата, което ми беше супер яко. Защото аз вече знаех за, примерно, че има HTTP протокол, знаех, че има някакви там бекенд езици, знаех, че мога да съхраня информацията в някаква MySQL база данни, научих за великия deployment метод, ползвайки FTP. Всичко беше много розово, аз се дипломирах, станах инженер и продължих да работя в една компания, после станах фрилансър, но в един момент започнах да осъзнавам, че всъщност това, което правя, май не е баш топ quality, всъщност. Че това, което произвеждам, може би не е толкова качествено, колкото ми се иска. Тогава започнах да се замислям за някакви патерни, дизайн патерни, за някакви концепции, които биха ми помогнали всъщност това, което го правя, да бъде с по-високо качество. Значи са минали доста годинки, докато аз осъзная, че има примерно ООП. 2012 година получавам първия си смартфон. Тогава си научавам, така не научавам, по-скоро така усещам този начин на навигация, да кажем, начин на комуникация с тази технология. През 2012 се ражда моята дъщеря, в началото на 2012. В края на 2012, вече не е така малко бебе, можеше да я пуснеш така едно телефонче и тя почна да тапва, почна да драгва. Неща, които аз съм почнал да занимавам същата година, всъщност. 2013 година я купуваме тая играчка и тя вече изпитва този експириенс на обектно-ориентираното програмиране. И аз започвам да си мисля, че към 2019 най-вероятно ще знае Fortran и ще работи за NASA. Надявам се да стане, нали? Но каква е мисълта? Че днескашното поколение, те живеят в свят, с който е изцяло и само с технологии. И най-вероятно те биха били по-добри програмисти от нас. Примерно, това е на графика, която показва, че на мен са ми трябвали доста повече годинки,
да достигна до това ниво на програмиране, до което съм сега в момента. А на днешната младеж, най-вероятно ще ми трябва доста по-малко време, защото първо те са почнали, може би, по-рано с това програмиране. И има един голям гап така между годините, които са ми нужни на мен и тези на младите хора днес. И този гап е основно там заради информацията. Заради това, че когато аз съм бил тинейджър, да кажем, аз нямах интернет вкъщи. Аз имах интернет вкъщи, когато станах студент. Днес информацията е навсякъде. Може да се научиш на всичко, има го даже и на български. Може даже да не знаеш английски. И друго нещо, което забелязвам напоследък е, че при нас, всъщност, за да получиш някаква информация за нещо, през годините, които аз е трябвало да я получавам тази информация, аз трябва да отида някъде и да я взема тази информация. Примерно в университета трябва да отида, да кажем, и някой да на някаква лекция и да науча нещо. Трябва да отида в библиотека, да кажем, и да чета някаква книга, или трябва да си купя някаква книга от някъде, за да науча нещо. Докато днеска младежите могат да научат всичко онлайн. И напоследък се мисля даже, че може би в близко бъдеще няма да е толкова важно да знаеш много неща, колкото да знаеш къде да намериш информация за тях. И можем ли да се мерим всъщност ние с това ново поколение, което идва след нас? Ми, не точно. Като това според мен е валидно не само за моето и поколението, което идва след мен, а и за хората, които идват след тях. Те най-вероятно ще бъдат по-добри програмисти от тях самите. И това е основно, защото просто информацията е навсякъде. И всичко се учи много по-лесно, отколкото е било преди. И има едно друго нещо, което забелязах след като станах баща. А именно, че когато ти се роди детенце, нали, животът ти се променя адски много. И тогава идват някакви неща, за които ти трябва да мислиш, трябва да се грижиш. Много по-трудно е вече да седнеш и с часове да можеш да отделиш на някакъв таск, да кажем. Или да седнеш, да се ровиш някакъв бък часове наред и примерно 12 часа да не ставаш от компютъра. За съжаление, възрастните... Защо за съжаление? Не за съжаление. Възрастните хора просто имат много други отговорности, много други неща, за които трябва да мислят и нямат възможност да отделят толкова много време. Ако си спомните, даже преди известно време Марк Зукърбърг беше казал, че трябва да снимат хора, които са между 20 и 30 години. Те, които са след 30 години, тъй че аз вече нямам шанс да работя в Фейсбук, за съжаление. Но аз започвам да си мисля, че това не е баш така. Защото пък аз това и се случва и с мен. Забелязвам, че по-възрастните програмисти, които аз даже се очудвам, че го казвам по-възрастните програмисти, защото не съм мисля за много възрастен, но усещам, че хората, които с повече опит, да кажем, ги избутат повече към менеджмент частта. Нали? Което, ако не са кефиш на менеджмент частта, примерно аз не са кефил да бъда тим лидер, да кажем. За мен е малко гадно. И накрая бих искал да кажа, че децата са супер яки. И ако имате детенце, вглеждайте се в него по-често, защото можете да научите адски много от него. Ако нямате детенце, направете си, за да може да се вглеждате в него и да научавате много неща. Мерси. Ами, ако имате чувство, че искате да зададете някакви въпроси, примерно как се правят деца и тем подобни, човека има опит. Мога да ви обясня, да. Ако не, ще бъда наоколо. Ами, да благодарим отново тогава. Там, има въпрос. Там един въпрос, да. Появи се въпрос тогава. Да не му благодарим. Върнете си обратно овациите. Върнете си аплодисментите. Аз бих искал да те попитам, къде мислиш, че баланса, спомена два примера, единия беше с концентрацията върху едно нещо на дъщеря ти, другото е това, че младото поколение, така да се каже, са заляти от информация наистина. И струва ли ти се, че многото информация, която е налична навсякъде около нас, би попречила на фокуса? Интересно.
Всъщност не съм много убеден, че би им пречил на фокуса. По-скоро, в повече случаи е даже лесно, вече е лесно, според мен, да откриеш това, за което трябва да четеш. Нали? Защото в началото, когато дойде този бум на всички сайтове, туториали, материали, книги онлайн, безплатни и така нататък, до известна степен беше трудно да знаеш какво трябва да прочетеш. А сега вече има и отговор на този въпрос. Даже аз скоро ми се наложи нещо да търся, написах нещо просто и някакъв отговор в Stack Overflow или къде. Гледаш, че има 300 точки, нали? Прочиташ го и си кажеш, ей, това трябва да чета, нали? Защото е ясно. И с линкове и директно отиваш. Просто според мен е супер лесно в днешно време, ако ще да откриеш нещо, даже да разбереш кое е най-доброто и къде трябва да се насочиш. Нали? Така че ние сме бита карта, според мен. Да. Няма други въпроси, но благодарим все пак. И да с това приключваме днес. Да ви напомня само, утре вечерта имаме after party, да не вземе някой днес да си стърси в микстейп. Ето тези гринички, утре вечерта. Там ще има безплатни бири за посетителите, така че ако не сте си взели днес, не забравяйте утре да си вземете такава гривничка. И с това приключваме. Благодаря ви. До утре.